Здравейте! Днес ще ви представя чугуна на камина Стрелица Кеймбридж. Тази камина е на твърдо гориво и е изработена от чугун с дебелина до 1 см. Изключително стилна, с изпипване към детайла. Нейната мощност е 13 кВт, което може да затопли помещения до 215 кубика или около 70 квадратни метра, в зависимост от височината на тавана и изолацията, разбира се. Оборудване с външен пепелник, който може да се достъпва по всяко време, независимо какво се случва с камината, гори или не. И имаме клапа за първичния въздух, разположена на вратата, клапа за вторичният въздух, разположена над вратата и клапа за третичния въздух, която е в гърба на камината. Посредством тези клапи камината става изключително икономична и ефективна и екологична, като този начин можем да контролираме много финно горивния процес. Стъклото и вратата са огромни. Размера на отвора на камината е 54 см ширина на 33 см височина. Реално вътре се събират дървета 30 на 60 см без никакъв проблем. Скарата е чугунена с дебелина 1 см. Вратите се затварят изключително меко и оплътняват много добре. А всъщност врати, защото хитрината на този модел е, че има и странична вратичка. Това е много готина екстра. Ако не искаме да отваряме голямата врата, само да сложим дръвце отстрани, имаме и тази опция. Камината е с изход за кюнците на FIS 150. Супер! А какви пари? Коментарите. За поръчки или повече информация може да се свържете с нас на посочените телефони, в контактните форми в социалните мрежи или в нашия сайт portrait.bg или на място в нашия шоурум село Бусманци, улица Беговица, 29.